Здравейте отново! Вие сте с канала на Пейка БГ и Жените БГ. Аз съм Ади, а това е Алекс. Аз съм Алекс, здравейте отново. Днес нашият гост, въпреки че тъмнейла Ади издава доста и наистина го няма този момент с барабанчетата, в който можем... Всичко се знае. Така е, не можем тържествено да обявим и да ви изненадаме, за съжаление, но все пак се надяваме изненадата да бъде приятна. Поканихме и други момичета от формата Ергенът, но днес е време да се срещнем и с победителката от предаването, а именно Виктория Капитонова. Днес ние ще разгледаме самата нея по един много интересен начин. Ще направим, така да се каже, една дисекция на нейния живот и на нейните дейности, с които се занимава, така че се надяваме да ви бъде много интересно. Ще си поговорим малко повече и за характера на Виктория Капитонова, която беше наистина изключително обсъждана, както в социалните мрежи, така предавания и общо взето навсякъде. Но при нас гостите получават шанса да се покажат в една различна светлина, да поговорят искрено за себе си и да може зрителите да добият една по-пълна представа за тях. Надяваме се да успеем да го направим, а сега е време за Виктория Капитонова. Здравейте, аз съм Виктория Капитонова, на 27 години съм и съм големият победител в Ергенът. И се радвам да бъда тук с вас днес. Здравей, Вики, много ти благодарим, че прие нашата покана. Дълго те чакахме. И много се радваме, да, за това огромно чакане най-накрая. Хубавото си е за десерт. Да, така е. Както обещахме, ще те покажем в различните светлини на живота, но за твоя най-голяма изненада няма да стартираме с въпроси за Ергена. Охо! Не знам как ще го преживееш, но... Ще изненада. Те върнем години назад към твоето детство. Така. За да ни разкажеш малко повече какво дете беше ти. Бях много скромно и много притеснително дете. Наистина аз, тъй като майка ми дори напусна работата, както ме роди до 7 години, нали, докато ни отидах в училище, беше нон-стоп с мен. И всички казваха ми, тя е много такава една привързана към майка си, нали, постоянно така буквално за полата я се държах. И беше много сложно, даже се спомням в първия клас, като майка ме доведе. Имаше като подготовителен предишната година и тя винаги беше с мен и стоеше, нали, на задната, там, как се казва, на парта при нас казва, като масичка, да. Нали, чин. В училище, да, такива. Да. Чин ли се казва? Mm-hmm. При нас чин. Парта се казва, да. На задния чин, значи тя стоеше винаги, обаче вече е първия клас, нали, тя ме доведе, ме сложи и започва урока. Буквално се спомням, до 10 секунди се едно броение в моят мозък, аз просто ставам и бягам от стаята, от класната стая, на първи етаж, ние бяхме на трети етаж, за да я хвана, да я кажа да не се тръгва, защото толкова ми беше, нали, гадно да се разделя с нея. Но после някак си го приборихме и, нали, се откъснах. Mm-hmm. И вече, нали, като станах по-голяма. Това беше продиктувано от това, че си по-срамежлива била или просто наистина чиста привързаност? И двете. Да. И двете, да. Това е следствие на другото. Точно така, да. За това, че постоянно, нали, бях до нея, всичко, даже спах с нея в едно легло и въобще нямаше как. Не си представих живота си без нея. А спомняш ли си в онези години какви бяха твоите мечти? Каква искаше да станеш, като пораснеш, например? Фризьорка. Страхотно. Да, наистина исках да стана фризьорка, обаче майка ми каза, че това е била много сложна професия, защото винаги трябва да си на краката. Защото, нали, като подстригваш, винаги трябва да стоиш, не може да седнеш. И тогава се разстроих много, защото беше мечта. Аз съм с по-чуплива такава коса и може би това идваше от желанието ми нещо да направя със собствената си коса. Или пък не си спомням точно, нали, какви са били моите аргументи и мотиви тогава, но определено си спомням, даже имам в главата си сега картинка, в кой момент го реших. Точно бяхме на фризьор и мама правеше нещо като на кичури такива по-светли и много ми харесваше целият този процес с фолиа, с всякакви там бурканчета и викам, това е за мен. Успя ли да запазиш детското в теб и какво се промени най-вече от твоята личност от дете до сега?
Ох, не знам честно да ти кажа дали успях да го запазя това детското. По-скоро може би за това, че се преместих тук и че се откъснах от родителите си, ме направи по-самостоятелна и по-такава, нали, по-сериозна. Защото просто няма как, нали, не можеш ти да си сам в чужда държава и да ти си отговорен за себе си, няма кой друг да е отговорен за теб. Но смятам, че всъщност корено се промених от, нали, от детството си, защото просто обстоятелствата, нали, са такива, mm-hmm. че се наложи. Може би ако бях покрай родителите си, щях да остана същото, нали, малко момиче, което си е наивно, позитивно и така нататък, но за съжаление или пък за добро, нали, така, такъв е живота, че се наложи, нали, да съм сериозна и така. Как се справи, когато за първи път дойде в България? Имам предвид, какви бяха чувствата, емоциите, ти си на едно съвсем различно място. Езика беше ли проблем? Какви трудности срещна? Всичко беше проблем в началото, защото просто елементарно не знаех как може да отидеш на 17 години и да отвориш сметката в банката или да отидеш при, как се казва това, миграционния офис и да направиш всички документи. Разбирах, че наистина всичко това няма кой да направи вместо мен. И тогава се чувствах много така, че едно, ако ще се справя с това, направо съм всемогуща. Нали, всичко мога да направя. И, нали, се справях. Но да, и езика беше проблем и това, че започна след, може би, месец-два, откакто се преместих, да усещам такова, на английски се казва homesickness. Да, носталгия. Точно, носталгия, но ми такова беше, нали, искам си вкъщи, нали, искам си при мама и тати, но разбирах, че вече, нали, това си е големия живот. И даже започнах по едно време да получавам нещо като панически атаки. Тогава обаче не беше модерна. Въобще никой не знаеше, че това е паническа атака. Да, 2011 година. И си викам нещо, имам се едно като такова в гърло, не мога да дишам. Не можах да разбера въобще какво ми се случва. Отидох там при университетския лекар и той ми препоръча лукчета. И вика, проблемът ти е тук. Но не ми каза, че това е паническа атака. Вика, просто ги пи тях, защото те са ментови, нали, някакси така ти... нали, започваш да дишаш. Да. Някак да те това беше. Напрежение. Да, иначе обиколих всичките лекари, провериха ме носа, ушите, нали, гърло, сърцето, мозък, всичко. Те, нямаш проблем, бе, човек. Викам, добре, де, защо не мога да дишам тогава? И никой не ми каза, че това е, нали, паническа атака. После само по себе си отмина. Да. Ами ти казваш сега, ето, проблеми с езика, проблеми дори психологични, проблеми с институции, трудности. Точно. На какъв етап ти се почувства уверена вече, че можеш да се справиш сама в чужда държава? Ми, може би от втора, трета година най-така, нали, повече увереност ми предаде това, че ходих като първи път на бригада отидох и разбрах, че леле, това пък, нали, вече съвсем в друга държава да отидеш и да работиш и някакви пари на да изкараш. На света. Да, и то вече третия език, нали, не, всъщност английски ми беше втори език, но всичко това, нали, всяка една такава по-голяма крачка в живота ти придава още повече увереност и си викаш, сега вече, нали, дайте ми още някакви предизвикателства, просто да проверя себе си, дали с това пък ще се справя. И става интересно, едно такова като състезание със себе си. Да. Нали, дали ще се справиш или не, но за сега с всичко се справям. От езиците, английски или български ти беше по-труден да научиш? Ми, със сигурност български в началото, защото, нали, 6 години, които изкарах в университета, дори някак си не можах да говоря български изобщо. Даже си помням, че в бележките на телефона си записах едно изречение. Всичко разбирам, но не мога да се изразявам. И това на всички го казвах. Направо си го записах, нали, за да мога да си го спомням и на всеки момент, нали, да казвам, че всичко разбирам, нали, говорете ми. И тогава имах гадже едно, българин, но с него говорихме на английски само. И то, нали, през цялото това университетските години. Винаги, нали, сме общували през това време и на мен беше срам да говоря пред него български и даже, нали, не исках. И вече като се преместих в София, просто не ми остана избор и викам сега, нали, когато търсех работа там, гледах, да, нали, тези JobBGS анкети, как се казва там, обявите, насякъде примерно английски и български. Аз викам, добре, дори да отида в някакъв хотел на рецепция да работя, няма как без български. Да. И ми викам, добре, ще трябва нещо да правя. Но така не се записах на курс, което може би е грешка. Но пък някои хора казват, че това ми е чара, нали, че говоря
до някаква степен странно. И към мъжете винаги те имат така едно приятно отношение към руския акцент. Имат, да, сигурност имат. Не бягай от него. Не, просто няма как, дори да се опитам. Някои хора, за съжаление, мислят, че аз се преструвам понякога. Но не, нали, просто понякога ми идва, понякога не ми идва. И с акцента, и с езика, примерно в Ергена всички казваха, че аз говоря отвратително и че там се правя на чиста рускиня, тъпа и че не мога наистина да говоря. Обаче после, примерно по интервюта всички викат, тя защо там не говореше нормално, тук пък говори. Не знам, просто на моменти. Ами ти по-скоро не се сещаш за някоя конкретна дума, но като цяло... Да. Целият текст, видимо, се разбира и в Ергена. Да, също. Да, но не знам, някои хора наистина виждат разликата и викат, какво е стана, нали, как изведнъж проговори уш. Mm-hmm. Викам, т.е. нали, винаги, просто не знам от какво зависи, наистина не знам, може би някакви фази в мозъка, не знам, луната, всичко е възможно, да. Ами, да те върнем още малко към детството, този път в едни малко по-такива години, училищните години. Ти спомняш ли си какво ученичка беше? Оф, да, спомням се, не съм била много добра ученичка, защото това не се изискваше от мен. Моите родители никога не ми казваха, примерно трябва да се върнеш с шестица. Те казаха, нали, учи се, но не се караха. Не знам защо всъщност, може би трябваше. Затова имам доста пропуски в доста, нали, сфери и литература, география, история, всичко. Не знам, някои неща ми бяха по-интересни явно. Аз до 8-ми клас учех в едно училище и това училище беше като училище на изкуства. Там правихме всичко. Рисувахме, танцувахме, пеехме и може би там повече се концентрирах на това, нали, на... Всякакви такива творчески неща. После обаче отидох в гимназия, тя се казваше президентска гимназия, беше ново отворено училище и там вече повече наблягахме, нали, на всякакви точни науки, но вече бях, нали, 8-9 клас и главата ми беше другаде. И после последната година, нали, завърших всъщност в частно училище, защото идеята ми беше да два класа да изкарам за една година, за да мога по-бързо, нали, да дойда тук. Така че не мога да кажа, нали, че съм била, в Русия се казва, отличница, но, нали, да, с най-добрите оценки. Но важно е, че съм станала добър човек. Така е. Добре, кажи ми, кои бяха любимите ти предмети и кои така изобщо не можеш да понасяш? Не понасях, то пак на периоди. И то зависеше от преподавателя, според мен. О, със сигурност имам голямо отношение. Да, в гимназията, примерно, там от 8 до 10 клас, просто не можа да търпя литература, защото тя беше преподавана от директора на гимназията, от една жена. И явно тя имаше някакво, как се казва, Има го това, нали, съм го забелязвала от по-големи жени към по-млади момичета, особено които така аз тогава на токчета ходех в училище, явно това е дразнеше. И аз носих едни очила, нали, за зрение и нещо ги чистих по време на лекцията и тя ми направи забележка, че все едно аз съм, нали, неуважително се отнасям към литература, защото чисти очилата по време на лекция. Викам, те са като ми изцапани очила, аз не мога да ви видя, бе. Какво да направя? И ми стана много неприятно. Да. И съответно тогава литературата за мен, аз въобще направо байкот, се отказвах да чета каквото и да препоръчва тя. Затова много произведения, както в Ергенът си пролеча, не ги знам. И, нали, дори най-основните, най-такива типични, само и само заради нея, просто защото тя ме изнерви тогава. Иначе, какво друго? Математики, такива неща, нали, пак не съм много мои, никога не съм разбирала къде в живота може да ми потрябва косинус и синус и такива работи. И ние това е истински въпрос. Вълнува много хора, все още няма отговор на него, така че... Да, още не ни се наложи да ги ползваме. Аз бях и математическа паралелка. Математика с английски, да, в гимназията. Така че, не знам, синус и косинус все още в живота няма. Не ви дано един ден.
Аз бях въобще в друга сфера, не математиката я оставих, но още след 10-ти клас, така че не мога да парадирам. А добре, сега любовта ти към четенето, само да затворим темата, сега любовта ти към четенето възвърна ли се? Възвърна се, обаче не към литература, която е такава, как се казва, от клас. Да, да, такова не мога, просто нито романи, такива, нали, някакви такива сополистите романи, не мога да ги чета. Чета изключително и само нещата, които могат по някакъв начин да бъдат полезни. Там нещо за личностно развитие, за психология, за майндсет и така нататък. Всякакви такива полезни неща. Да. На какъв език четеш? Основно на руски. Да. Това си ти е най-така лесно. Най-лесно, е да, да, най-лесно. Да. Слушам понякога, нали, то сега е много модерно, аудиокниги. Да. Но да, по-лесно възприемам информацията, която е на руски. Да, нормално. Добре, а ти сподели с нас, че си била по-срамежлива като дете. В училище това промени ли се? Стана ли така от групичката на популярните деца или... Ами, да, всъщност, може би след пети клас дойдоха няколко момичета, защото нали, там постоянно някой се смени училищата и ние се образовахме една групичка, но не бяхме нещо като нали, някакви такива супер популярни или нещо, но беше супер. Пък вече в другото училище, там може би, защото вече бях нали, по-голяма и общувах с такива по-готини хора. Но не мога да кажа като типичното такова, както по филми и сериали, да. Нямало го при не, нас. Не, имало мингарус. Не, не, не. Нямало го това. Добре, Вики, ти доста вече време си прекарала в България, над 10 години, може би. Да. Да. Ами, какво смяташ, по кое се различаваме най-много, така, руския менталитет от нашия? Българите са някакси по-топли, на мен ми се струват, нали, по-отворени, по... как да го кажа, по-гостоприемни. Значи не е мит за гостоприемството на българите, не е мит. Значи. Не е мит, изобщо да, аз от самото начало го забелязах, някакси всички така се радват, нали, особено когато не те познават. Нали, в последната година това се промени малко, но все пак, дори сега паркирах колата и охраната там на паркинга, викам, вие да не сте участвала в едно предаване, то човечето са, очевидно си над 50, даже 60 години, няма да кажа. Викам, участвала съм и той, аз те познах, нали, няма такова, който да ми идва, примерно, на улицата, както в интернета, да ми кажа някаква лоша дума. Не, всички казват само добро. Може би тези, които са с лошо мислене или просто не ме виждат, не са от София или просто подминават, нали? По-скоро не смеят така в лицето да кажат нещо. Може би да. То в интернет винаги е нали, по-лесно. Така е. Да там хората да са по-свободни. Да, обаче хубавите неща винаги ги казват на глас, което много ме радва. А в Русия така ли е? Ами да ти кажа честна, мисля, че не. Там хората са едни такива по... някак си сериозни в себе си, ако отидеш дори там в някоя, нали, публичен транспорт, не публичен, как се казва, паблик транспорт, да, обществен транспорт, виждаш, че всеки си някак си в себе си, такова. Тук дори да отидеш, някак си хората си говорят помежду си, нещо, не знам, такова усещане има. Може би за това, че е по-топла такава, нали, от към климата държава, нали, имате си тук грозде, вино съответно от грозде, нали. От виното знаме, да. И ракия, и ракия. Точно ракия е такъв по-лежерен народ. Нали, да. Хората са едни, примерно в Благоевград много ми правеше впечатление, че отиваш в университет и там подминаш всички кафета и хората са в 10, 11, 12 часа са си на кафета и си викаш, тези хора работят ли? И нали се прави впечатление, че всеки си живее един такъв много спокоен, размерен живот, че няма проблеми, при положение, че нали, има проблеми, както и навсякъде, но не се лечи чак толкова, нали, по хората и по тяхното поведение. Да. Какво мислиш за зависта? Тъй като все пак към инфлуенсерите винаги има едно малко по-такова особено отношение и хората са по-озлобени, може би завиждат. Какво е отношението там и какво ти прави впечатление, че отношението тук? Еднакво е. Еднакво е, защото това нали, не е до менталитета според мен, това е чисто психология на един човек, чувството за несправедливост. Нали? Хората, които не се занимават с инфлуенсърство, на тях им се струва, че всичко нали, на нас не се дава лесно и че трябва само да направим една снимка, за да отидем на скъпа почивка или нещо такова. Нали? Всичко се дава без пари. Нали? Няма проблем, защо пък тези хора да не пробват?
Аз, примерно, сега нали, ще правя курс, който ще помагам на хората да пробват, нали, да станат не като инфлуенсър, но поне да се развиват при социални мрежи, да развиват собствените, нали, да предлагат собствените услуги. Така че искам това, нали, да направя възможно и по-достъпно, защото в повечето случаи хората мислят, че това е нещо невъзможно, извънземно и само трябва да си 1,80 м и супер красива топ моделка, за да си инфлуенсър. Да. Но не е така. Да, хората търсят и по-обикновени. Естествено, стига да имаш какво да им предложиш, да. Нали, като съдържание. То, това е основното, това е важно. Аз искам, нали, на това да наблегна и това да го променя, защото защо, нали, се появява този стереотип, че инфлуенсерите са тъпи, безработни, мързеливи и така нататък, защото наистина има доста такива, които се наричат инфлуенсери, но всъщност не са. И просто, нали, човек с повече последователи не означава, че е инфлуенсер. Това във вашите среди мисля, че си една така проблемна точка. Всички от вас, които се в YouTube се изразяват или пък имат блог или нещо подобно, които така творят повече. И влагат повече и влагат време. Повече време и усилия, точно така. Много така им е трън в петата да видят тези момичета най-вече, които са просто, те са едни кукли, които се снимат. Нали? Точно това е тяхното инфлуенсване. Нали? Ние много мански. Да. Тук имам това. И при теб да, е така. Да. Има ли леко дразнение всъщност от това, че ви слагат под един общ знаменател? По принцип да. Нали, не смятам, че е хубаво да се слагаме под един общ знаменател, защото това е все едно да има лоши щитоводители, хубави щитоводители и да казваме заради лоше, че всички щитоводители са лоши. Mm-hmm. Не е така. Обаче при нас се получава точно така. Заради това, че един е мързелив и не знам се какво, всички ставаме веднага мързеливи. Което абсолютно не е така. Аз просто сама знам, нали, колко време отнема ви също. Нали, да монтира един влог, особено ако е с много-много кадри. Примерно сега монтирах един влог от Истанбул, 3 вечери сядах по 4 часа. Това си е един влог, нали, което си е от 4 дни, обаче има 300 парчета, които трябва всички да ги прегледаш, къде какво да поправиш, нали, звука там, къде да намалиш шума, да намалиш така нататък. Това е, нали, си работа пак. Но се струва, че какво да вадаш телефона, снимаш. Да, така е, обаче целият този материал е там е проблем. Има хора, които правят само това и това им е професията, да монтират. Точно. Добре, ти сега си доста популярен инфлуенсър, доста добре развиваш се във времето, но каква беше първата ти работа? Как започна твоя житейски път? Знаеме, първата работа, може би точно беше преди бригадата. Преди бригадата отидох предишното лято, нали? Аз сега няма да се сетя точно. 2015 отидох, съответно 2014 се върнах в Русия за лятото и исках да, нали, да натрупам опит като на рецепция в хотела. И отидах там да работя в един хостел, а той беше супер нов, нали, току-що отворен. И ме взеха, нали, на работа там, беше заплата с едно нещо от сорта на 300 лева, нали, на месец. И трябваше да работя 24 часа, май две смени, не, също как беше, примерно идваш в 8 часа сутринта и на следващия ден в 8 часа сутринта се тръгваш. И май така един ден през два или един ден през един. Да, и общо взето живота ти минава там. Но на мен ми беше важно, нали, за да покажа, че ето в CV-то, че имам опит, че съм работила, че всъщност разбирам, нали, как се правят резервации и така нататък. Това ми беше първата работа и вече втората работа, като отидох, нали, в щатите, там имах няколко. Бях детогледачка, бях помощник на сервитьор в ресторанта и в края на лято, защото разбрах, че всъщност не ми стигат две работи, отидох на рецепция на ресторанта, като хостес работих. Как се справи с гледането на деца? Беше много трудно. Тези бяха някакви малки монстърчета на 6-7 години, момче и момиче. Иначе са много сладки, но са с характер. Защото те са малко разглезени, естествено. Родителите са имени такива, нали, по-големите са били по 42, 3, 4, нещо такова. Съответно, те са едни такива вече улегнали, затова и, нали, искат и гледачки да си, да си гледат децата им. Те само, нали, такива лежерни. И аз бях такава детогледачка, бяхме две всъщност. Едната беше, която да ги вози по училища и така нататък, защото тя имаше книжка, аз още тогава нямах.
И всъщност имах, но нямах опит. И беше притеснително, нали? Не исках да си поемам такава отговорност за децата и то в щатите. А аз бях гледачка, която да си играе с тях и ги водех по паркове, карахме колелата, какво ли не. И веднъж ми се случи една такава случка, че караме колелото и то е едно такова, като нали, надолу отива и момчето кара и просто виждам как излиза една кола и той така наближава и слава Богу тази кола спря и нали, той преди това нещо натисна на спрячката и падна нали, детето, колената, всичко там в кръв, викам добре обаче, че не е в колата. И аз тогава помислих, леле, какво щеше да стане, ако, нали... Ти си отговорна. Аз съм отговорна и той човек не беше го видял, не беше спрял, защото той просто кара напред, нали? Аз викам, Уайт, нали, спри. То детето, нали, не слуша. Да. И беше много сложно. Аз после, нали, споделих на родителите, те казаха, нали, това е Виктория, нали, Виктория е гледачката, вие трябва да я слушате, когато Виктория казва да спирате, трябва да спирате. И после някак се така понатрупах уважението, но в началото беше много сложно. А значи все пак са започнали да те слушат малко. Започнали, да, след тази случката, защото разбраха, че не е шега работата и всичко би могло да се случи. Добре, връщам те пак малко назад. Но може и напред, където искаш, за семейството ти. Какво семейство имаше? На какво те учеха? Като беше дете, ти каза, че не са държали толкова много твоите родители на оценките, да имаш високи оценки, но на какво държаха? Какъв човек искаха от теб да стане? Според мен те искаха нали, да намеря себе си, затова пробваха мен във всяка една сфера, нали, и да пея, да танцувам и да рисувам, просто за да мога аз да преценя какво на мен ми се прави. Нищо не ме забраняваха нали, от към това как да се развивам, нали, купуваха ми там камерките, постоянно там нещо снимахме, даже с моите приятелки, клипчета някакви правихме. Тоест това с влогърство ми започна още от ранните години. И по всякакъв начин, нали, се действаха на мен, но не си спомням нещо, нали, да са ми налагали някакво такова. Примерно, знам, че, нали, едно приятелство, имам една приятелка и нейното семейство, всички са лекари. И някак си то само по себе си се едно означава, че тя трябва да ходи да учи това. При мен нямаше го, защото майка ми строителен инженер, баща ми предприемач, съответно те нямаха нещо, което аз да правя. Аз винаги бях такава една, и още не знам, нали ще разбирам. Мислех, може би икономика или там нещо, бизнес да уча, всъщност така и стана, че точно с това се занимавах. В крайна сметка, нали, към маркетинг се подадох и смятам, че всъщност това и правя. Да. Но да, те ни бяха ме сочили към нещо. Да. А сега какво има мнението за това, с което се занимаваш? Те... Гордеят ли се? Гледат ли твои видеа? Да, и гледат. Разбират ли го най-вече? Да, до някаква степен разбират, гледат, подкрепят. Най-вече нали, се радват на резултатите, защото нали, каквото и да правиш, важен е резултата. И те виждат, че има резултат. Нали, аз им споделям и така нататък и те са доволни, щом, нали, каквото и да правя, стига нали, да е етично и така нататък, каквото и да правя, ако има резултат, ако на мен ми харесва, те ще се радват. А какви съвети ти даваха? Кой е най-ценният съвет, който си получила от тях? Ми, да ти кажа честно, нямало такова нещо, като ето, примерно, казвам ти, дете мое. Не си спомня. Е да, никога нищо не са ми налагали някакво мнение. Може би, когато вече бях в университета, майка тогава ми препоръча нали, тази психоложката, която всъщност започнах в последствие да следя. То беше за отношенията между мъже и жените, но всъщност майка ми не беше такава, нали, на каквато се опитваше нали, да ме научи вече, като бях на 18-19 години сутя, но аз видях съвсем различно нещо. Може би понякога нали, да се опитваме децата си да ги научим и на нещо нали, от нашите грешки. Може така, би че... да. Но тя не смята, че примерно тя е правила нещо грешно и така нататък. Аз смятам, че тя си е супер. Но имаше нали, разминаване в това, което казваше психоложката с това, което правила майка ми. И аз също нали, видях примерно къде смятам, че е грешка била и се опитвам нали, да не правя така в отношенията с нали, мъжете най-вече. Ами това в крайна сметка опита ни учи най-добре и каквото, от каквото и да се опитва да ни предпазят родителите ни, да, рано или късно сами трябва да се убедим. Веднага ми изниква в главата, на мен баща ми винаги ми казваше, когато се обърне каруцата, тогава е трудно да я вдигнеш, затова нали, едва ли не трябва да даваш на каруцата да се обърне и на мен беше дошло до
тук от, нали, за каруцата. Да. Така или иначе обръщахме от време на време. Няма начин. Да, нормално. И така, ами добре, отиваме напред тогава към любов и към връзки. Ще те разходим и с твоите връзки. Те не са много. Коя е най-продължителната от тях? Ами последната. Най-продължителната и най-сериозна такава, нали, колко 4 години беше тази връзка. Предишните също бяха, нали, примерно по 3-4, но не ги смятам за толкова сериозни. Не, всъщност и четирите ми връзки са били доста, нали, така, на този етап на живота ми сериозни, но последната са и най-сериозна, защото най-такава най-усещаш. А какво е за теб сериозна връзка? Ето казваш, тази била по-сериозна от другите. Какво може значи би заради за възрастта, заради... сега ще опитвам да намеря правилната дума, като да се посветиш, нали, на отношенията, т.е. какво да вложиш в тези отношения. И че са били приоритет за теб на този етап? И това, и, нали, какво си дал, и къде си ходил, и, нали, какво си говорил буквално с този човек. Нали, едните отношения са по-повърхностни, другите са по-дълбоки. Нали, ето това исках да кажа, че, нали, последните ми отношения са били много такива дълбоки, като чувства, като смисъл, като постъпки и всичко. Да, предишните са едни такива, нали, по-скоро като забавление, едно такова. Да. Тоест, някак си тогава ми се струваше, че, нали, също са били сериозни, но просто винаги така, нали, когато имаш с какво да сравниш, гледаш назад и викаш, сега, нали, това въобще нищо не е било. Нали, така е. В Ергена ти в предаването разказа на Виктор, така че тази твоя връзка за теб е приключила така доста емоционално и че трудно си го възприела. Успя ли вече да преминеш изцяло през този момент или... Да, вече съвсем нормално се отнасям, някак си се подредих всичко в главата си и не се чувствам, нали, лошо, а поддържаме си отношения, така или иначе. Даже на няколко места съм споменавала, че, нали, каквото и да стане, винаги ще поддържаме, нали, контакт с човека, с който ми е била последната връзка. Затова, да, вече се чувствам много добре. Тогава по-скоро, нали, когато споделях на Виктор, беше по-прясно, нали, но тази раздяла сега вече мина доста време, нали, да, почти една година, така че... Добре, какво научи от тази или от минали връзки? Научи ли нещо за себе си, за това как ти се отнасяш към мъжа до теб? Имаш ли нещо, което си казваш, не, това никога няма да го повторя. Например, като твое отношение или като ти да позволиш другия да се държи по някакъв начин с теб. Може би до някаква степен не трябва, нали, да се срамуваш, да питаш директно някакви въпроси, които те интересуват. Нали, и много съм за, нали, хората, примерно от самото начало, да споделят всичко както и да е. Колкото, примерно, някак си в моето окружение хората смятат, че истината не е толкова добра и по-добре да бъде обгръжена от 100 000 лъжи, което аз все още не мога да разбера и не съм сигурна, но някои ситуации в моя живот наистина ме научават и ме показват, че може би това е така, но аз все още, нали, не искам да е така, не искам аз, примерно, да лъжа или да, както се казва, да спестявам някои неща. Обаче все повече и повече се убеждавам, че наистина никой не обича истината. Не знам. Ами, то в един трудно момент това рефлектира върху връзката. Една двойка живее в илюзия, обаче в един определен момент излиза всичко наяве. Точно. И се оказва, че те са абсолютно несъвместими. Да, това не може да продължи. Естествено, и аз също, нали, не обичам такива неща, когато се преструваш или се опитваш да бъдеш не това, което си, защото, както ти каза, рано или късно всичко се открива и за какво? Аз не обичам стереотипите, но има един такъв за рускините по принцип, надявам се, нали, да не те обиждам с това. Казват, че вие сте едни така доста хитри лисички. Ти ще кажеш това така ли? Теб те определиха като хитруша. Да, точно заради това искам да те попитам, ти така в отношенията с мъжете, такава ли си? Хитра ли си? Като нямам предвид под хитра, лошото значение, а по-скоро това именно така едно женско, леко, майно. Според мен да. И то не знам откъде точно идва, защото не, може би наистина това си е нещо като национална черта, защото като се сещам, всъщност и майка ми
имала такива трикчета, сега, нали, се спомням. Така че по-скоро да, и то се предава, нали, от майка към дъщеря, от баба и така нататък. Не знам, може би нямам наблюдение, нали, толкова силно над българските жени, защото повечето билийските ми приятелки са рускини, те са едно към едно, нали, като мен. И затова ми е странно седно как може някой да не е така. И когато някой ми каже, защо така правиш? Аз си казвам, ти ни правиш ли така към мен? Това е абсурд. Добре, за каква ситуация? Кажи ми, ето, например, сега изникна нещо в главата ти, такова, такъв тип ситуация. Разкажи ни малко повече или, например, за нещо, което се сещаш майка ти, което си видяла, че прави така леко хитро. Еми, примерно да си поискаш нещо. Нали, начина по който да си поискаш това нещо. Нали, българските жени са ми споделяли, българки, са ми споделяли, че примерно не им е удобно или не знаят, нали, начин как да го направят. Обаче, нали, съм видяла и майка ми примерно как го прави, точно както ти показана, така, като една лисичка отива и сяда и вика: оф, тук, нали, нещо си там, не знам си какво, и аз искам еди какво си, дали може, за рожден ден, примерно, или нещо такова, нали? И аз съм по същия начин. Как ти го кажа, да, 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 и примерно, добре, айде, за рожден ден може. Добре, а може ли предварително да си го вземе за рожден ден, нещо такова, нали? Оттам идва. И аз съм същата. Ако нещо ми трябва, ще намеря начин, нали, как да си го, как да го получа. Усмивката я използваш доста често като инструмент, добрия смисъл на думата, но използваш ли сълзите? Много жени ги използват постоянно. Не. Както ти каза, ти днес рива, да, че рива. Да, да. Не, аз не ползвам, и то в такъв смисъл, нали, за да си спрося нещо, по-скоро обратното, защото според мен това при мен няма да проработи. При мен ще проработи точно обратното, но не сълзи. Сълзите пускам наистина, когато нещо, нали, ме притеснява или боли, или не се чувствам добре, и просто това е начинът, нали, да се отърва от негатив, но не го използвам като инструмент, за да получа нещо. А какви са тогава твоите инструменти, трикове, можем да ги наречем, към подхода при мъжете? Ами, горе-долу, нали, да се прецениш какво иска в момента този човек. Може да иска галяне по главата, може да иска просто една прегръдка. Може просто да иска даже да помълчиш, нали, да просто да си затова. Това успяваш ли да го правиш? Да, да. Трудно става. Да, но понякога просто да го оставиш примерно на мира, и той повече ще ти е благодарен, отколкото примерно да го досаждаш, да кажеш какво стана, нали, нещо не е ли наред. Тоест, нали, подкрепа в определен момент. Просто трябва да го усещаш, един човек до тебе, нали, от какво има нужда в момента. И аз се старая, нали, особено примерно с хората, с които имам по-дълги вече, нали, отношения и така нататък, то вече става лесно, защото ти знаеш човека много добре и разбираш буквално по погледа му, нали, от какво има нужда, и просто действаш. А кажи ни сега ти какви мъже харесваш, какво е важно за теб в един мъж и като характер, и от по отношение на визията. Сега много мъже ще се съсредоточат на тази тема, че да слушат, отбелязваме я, слушайте внимателно. Аз честно казано не знам защо, но малко даже се разочаровах от към факта, че не знам, може би по някакъв начин отблъсквам мъжете, но всички мислят, че аз съм залята с съобщения, предложения и някакви такива неща, но не е така. И не знам, може би моите изисквания са прекалено високи, нали, нормални неща искам аз. Искам, нали, мъж до мен да е отговорен на първо място, нали, да е грижовен. И това не говоря да купува някакви скъпи неща, а банални неща, примерно да помага, ако съм спукала гума или ако, не знам, съм счупила телефона, дали да ме закара да ми намери мястото, къде може да се смени. Естествено, аз всичко това мога да направя сама. Но за какво ми мъж тогава, нали, до мен? Аз смятам, че такива неща, свързани с проблеми, трябва, нали, мъжът до тебе да ти помага с това. Каквито да са, примерно бутилка вода да ти отвори дори, нали, да не се мъчиш ти там с една рокля такава сатенена, нали, да си се изкривила, да, вече стискат се мускулите на лицете. Не, аз просто даже подавам, нали, бутилката на мъж, даже да е непознат мъж. Това се практикува, между другото. В тази книга, която съм споменала веднъж, тя е на руски написана, така че просто няма смисъл, нали, да казвам един ден дано да я преведат, ще бъде много полезно. Там точно беше, нали, да практикуваш това, да питаш около тебе всеки един мъж да ти отвори врата, да ти отвори бутилка, да ти вдигне примерно куфара, нали, там в самолета. Това
тренира женственост, това тренира тази лекост, нали, в тебе, за да си такава една и винаги да казваш, нали, благодаря, благодаря, благодаря. Много, нали, това си харесва от мъжете. Аз се извинявам, че пак ще направя съпоставка, но ти забелязала ли си, че българските жени всъщност са малко така по... Няма тя като че ли тази руската женственост, защото вие точно това, което си говорихме за хитростта ви, скъпи, отвори ми си женството с вода, докато ние... Да, да, нали? Да. Ние всичко Сама можем да си направим. Да. Сама ще си отпуша мивката. Прави ли впечатление това наистина? Прави тук. Впечатление, да. И аз точно това, нали, както казах, че ми е странно, нали, защо? Нали, защо е нужно да го защо толкова ли? Не, наистина е трудно да попиташ за помощ. Понякога е по-лесно, нали, да се направиш всичко сам. И по някаква причина жените в България мислят, че са дължни, ако попитат за помощ, нали? Впоследствие са дължни. Да. Да. Аз, примерно, никога не си мислех така. Винаги смятам, че ако някой ми отвори бутилка, ако някой ми подари цвете или нещо такова, или ми направи някаква услуга дребна, аз не съм дължна, нали, защо? Аз поблагодарих. Мисля, че сме наравно. Да. И да се върна, нали, към качествата на мъже, нали, отговорен, грижовен, висок, нали, все пак хубаво да е. Колко висок? Да видим сега всеки да опъне сантиметъра вкъщи. Еми, минимум 187. Значи доста. Доста висок. Съжалявам за половината от вас. За да мога да си сложа, нали, едни такива хубави токчета. Виктор беше 184 и ми се струваше, че не е достатъчно висок. Губят му са тия 3 сантиметра. Губят му са 3 сантиметра за си. 3 сантиметра са 3 сантиметра, да. Това прозвуча като една друга реклама, но... Да, видиш, който каквото се мисли в главата, така ще го разбере. Ние не си говорим за ръст. И общо заето, да, и амбициозен. Със сигурност амбициозен, аз няма как, нали, да, даже с Любомир говорихме, нали, като бях при него в подкаста, той вика, нормално е, нали, аз те разбирам, ти няма как да си с човек, който да е на дивана и нищо да не прави. Естествено, че ти си амбициозна, ти работиш, ти, нали, постоянно нещо правиш, се развиваш. Нормално е да искаш човек, който също ще се развива, а човек, който ще се развива, естествено, че ще има някакви възможности, както всеки, който, нали, работи, си има някакви възможности. Съответно, нали, от към финансите също отиваме и си, нали, стигаме до заключение, че един амбициозен човек просто няма как да няма. Нали, сега не говоря за милиони и така нататък, но нещо, нали, нормално. Човека, който, примерно, съвсем нищо не прави, значи има проблем в него. Ние просто няма как да се разберем. И един, нали, такъв момент, който забелязах, е, че аз следно чувствам авторитет от мъжете, нали, които са точно такива, както съм го описала. Иначе, ще потисна този човек, нали, до мен и той няма да се чувства комфортно, а седно няма аз да го уважавам, защото не виждам седно в него, нали, това за какво мога да го уважавам. Това някак се вътрешно идва, нали, не нарочно, но просто само по себе си, като видя, примерно, той е така, нали, недостатъчно амбициран, недостатъчно работи върху себе си, недостатъчно се развива, седно на мен вече ме става, седно аз мога на повече неща да го науча аз. Аз искам, нали, все пак да е обратно. Все пак аз да съм една идея на една по-ниска стълбичка от човека до мен. Тук идва и вечният въпрос. Напоследък се дискутира много тази тема. Трябва ли мъжът да е водещ във връзката според теб? И къде е мястото на жената в такъв случай? Какво значи водещ? Ами, той да е водещата фигура. Ми, според мен, до някаква степен да. Или поне да изглежда така. Не да изглежда така, нали? Ти пак може да си с много възможности и да си супер амбицирана, но да не го показваш така, той да не се чувства, нали, добре. Защото според мен това много потиска, потисква. Ако ти постоянно се изпъкваше да казваш, ето съм, нали, виж колко съм успешна и така нататък, кой мъж ще се почувства добре? Не, по-скоро трябва обратно, нали, ти трябва да си успешна, със сигурност, нали, да се развиваш, така нататък, но никога да не го изпъкваш така, той да се почувства все едно под е тебе. Да. Добре, а кои са твоите червени флагове за черти от характера на мъж? Какво не можеш да приемеш със сигурност? Ами, трудно е, нали, освен, така. Освен, както ти каза, нали, да не е амбициозен, да е мързелив, така нататък. Ами, това не е черта, това по-скоро си като навик, нали, лоши навици аз бих предпочела, нали, да няма един мъж до мен. Нали, не говоря за цигари, цигари, алкохол, нали, в умерените степени са си окей, нали, говоря за по-лоши неща.
Иначе друго какво ми... Не знам, даже не се сигурна. Да ни... Ако е ревнив, например? Ако е прекалено ревнив и иска, нали, да ми гледа телефона и такива неща, със сигурност не е. Да. Ако не държи на думата си, на това, което е казал. Да, също не е окей. И, нали, да е прекалено, примерно, стиснат и да не иска, нали, да, сам да си усеща. Времено човек може да има възможност. Сега говоря само ако има възможност. И нарочно да не иска е просто като един такъв като пистелив, който писти не знае за какво да писти. Да. Има такива хора наистина, да, които примерно на жените си купуват, примерно имат 10 апартамента, защото само инвестират в апартаменти, които после дават под наем. Просто имам един такъв случай, те не са мои познати, но съм чувала за тях. Да. И той все едно има, нали, се занимава там с акции и купува на жена си някакъв второпотребен телефон. А тя му роди дете и така нататък, нали, тази жена поне заслужава един хубав телефон да има, нали, не е второпотреба. И при положение, че той има възможност да купува 10 апартамента. Сега това не говорим за Порше или нещо, какво говорим за нормален телефон, нали, за, за супер база неща, дори детето да го снима, нали, да прави някакви спомени. Ето това за мен си супер странно, нали, такива неща, такива крайности аз също не мога да разбера. Нали, и нали, при положение, че това момиче, примерно, сама не работи, защото тя така, нали, сега с детето, така се случи, че не може да работи и не може да си позволи сама, нали, да се вземе телефона, че ще я да каже, нали, какво чакаш, нали, взима си сама. Окей. Но е такива крайности, в каквато и да е степен. Когато говорим за финанси, умръзна ли ти вече да слушаш за Rolex? Аз да те питам. Не, това се вече част от моя личен бренд, според мен, стана, което си е супер даже. Може да направят един Rolex с Виктория Капитонова. Представиш ли си Виктория Капитонова X Rolex? Ами да, това би било. Special collection. Може ли такава колаборация да има? Може, може. Ще е много готино, не знам защо, ще не се сетили, но може след това видео да се свържат с теб. Може. За какво мечтаеш друго, освен за Rolex? Rolexа го разбрах, но да, Rolex страни разбрах. Нещо друго. Ми, аз да ви кажа честно, колкото и банално да ни звучи, естествено, както всички нормални хора, мечтая за супер естествени нормални неща, нали, да няма войни, да няма караници, да няма такива неща, които се случват сега, нали, да имаме нормален газ, да нямаме такива цени на бензин. Това са супер нормални мечти, които аз просто смятам, че не е нужно да се споменават. И когато аз казах нещо, което да е материално, нали, имах предвид, че всичко това, което си очевидно, си е там. Обаче аз не мога, примерно в случая, когато Виктор ме попита, какво искаш от мен? Да. Нали, да ти подаря, не мога да ти кажа, ох, Виктор, искам да ми подариш мир в целия свят. Да, няма глад. Да, и да няма коронавирус, и да няма това, и да няма онова. И Виктор, какво ще направи? Виктор ще се почувства като един безпомощен мъж. Той нищо не може да направи, да ме направи щастлива, нали? Как ще ме направи щастлива? Това е невъзможно. Ако му кажа, че това ще ме направи щастлива. Съответно, аз му казвам нещата, които са за мен лесно достижими, нали? От към това, че отиваш, купуваш, нали? Правиш нещо, купуваш. А иначе за какво друго мечта? Мечта е за, нали, за реализация по-скоро. Нали, за реализация собствената, за да мога, примерно, след 5 години да се сравня с това, което съм днес и да кажа, ето Евала, нали, 5 години не заминаха просто така. Да. Нали, говоря сега за себе си, защото другите неща са си очевидни. Естествено, желая, нали, всичките ми близки да са здрави и така нататък, всички да са щастливи. За едно сплотено семейство мечтая един ден, нали, да имам щастливо семейство, щастливи отношения, деца и всичко ли е наред. Това така по-скорошен период, например от 1-2 години или го по-скоро видиш? Не. По-скоро в по-дълъг период? По-скоро да, в период за 5 години говоря. Ако стане, супер, ако не, нищо не мога да направя. Някак си просто виждам тази тенденция, че едни такива по-амбициозни момичета нещо се вървят, нали, от към кариера и от към развитие, отколкото към семейство. Имам няколко примери, нали, в моето общество, но просто тези момичета са си супер, нали, различни и точно се сочат към семейство. Но аз просто не съм срещала още на този етап, нали, човек, с който бих казала, че ето, нали, това е човек, с който искам да създам семейство, с който искам да имам деца, защото, нали, гледам на моите приятелки, нали, примерно от нея взимам това, от нея взимам това, нали, как събирам си в главата нещо като перфектната картинка и естествено е много сложно така. А как си го представиш твоето семейство?
Ами, представям се го... Вече си го начертава под часове, със сигурност. Да. Кажи сега 8 часа, какво ще правите? Е, както си беше описано в писмото, да. Със сигурност искам да ми е много комфортно, нали, да в такава роля, да съм майка, да съм жена, да съм съпруга, всичко. Да нямам, нали, напрежение излишно, да се продължавам да се занимавам с това, което ми харесва, нали, да успявам по някакъв начин да допринасям за благо на общото, нали, общото благо на семейство. И така, нали, за мен сега, примерно, гледайки на най-добрата ми приятелка, разбирам какъв мъж, нали, бих искала да имам до себе си, защото нейният съпруг, поне на този етап, нали, сега, не се знае какво ще стане след 2 месеца, както се казва, те очакват бебе и заедно ходят на курсове и съответно аз виждам как той се интересува, как той сам иска, нали, това дете, и смятам, че това е много важно не само жена да иска, а и мъж да иска, защото аз още от сега знам, че тя ще има огромна подкрепа в неговото лице, че той даже вече обеща, че като ходиха на курсове, там ги учаха как да правят масажчето на бебе, и той каза, аз всеки ден ще правя масаж на бебе. Съответно, представете ли си, нали, колко време тя ще спестява и за себе си, и такова нещо ми харесва, нали, за да има и мъж, който сам го иска. Mm-hmm. За теб е много важно, тъй като и преди това, когато говорихме, каза подкрепата. Mm-hmm. Човека до теб да те подкрепя, така забелязвам, че това ти е едно от първите позиции към изискванията за един мъж. Явно да. За сметка, в семейството трябва да е равнопоставено. Не мъжа да помага на жената, защото това е и негова работа. Така е, да. Общото дете все пак, защото има много, нали, случаи и примери, когато само жените се занимават с децата. Следно това е женска работа. Аз не съм съгласна. Mm-hmm. И не искам, примерно, нали, с който и да съм, просто да родя, защото искам аз. Не, искам, нали, това да се случи по общото желание и със сигурност и двамата родители, нали, да прилагат усилия това дете да израсне, нали, щастливо в обич, в грижа и така нататък. Не може да не спомена Ергена. Просто той е там, разбираш ли? Само добре. Го споменаваме. Само малко ще го споменем, 1-2 бързи въпроса и продължаваме напред. Кажи ми сега, какво хареса в този прословут Виктор и какво не хареса в него? Разочарова ли те с нещо? Заплени ли те така веднага с нещо друго пък? Ми, да ти кажа честно, аз съм такъв човек, който не може да си влюби примерно от първ поглед. Това е със сигурност. Аз се влюбвам, някак си се свиквам с човека до мен, след като видя няколко, нали, постъпки неговите, след като го видя в различни ситуации. Mm-hmm. Виктор не можах да видя в различни ситуации, защото там бяхме в много такава изкуствено създадена среда и съответно аз още там няколко пъти споменах, че на мен ми е изключително важно, нали, да видя примерно в реалния живот как би mm-hmm. реагирал на тази или на тази ситуация, но той сподели доста неща на нас и също спомена, че е изключително ревнив, което, нали, както вече казах, когато е в крайност, такава, mm-hmm. нали, когато е прекалено, за мен също не е окей. И особено, нали, предвид факта, че знаех, че, нали, ще стана една идея по-популярна и той също, ще има сблъсъница на характери, а той е овен също. Mm-hmm. Предполагам, че е много такъв един син на неговото. И викам, по-добре да не си го причиняваме, защото е скорпион на овен. И двамата ли така не проявихте, как да кажа, интерес един към друг след предаването или как се случиха нещата? Ние видяхме много интересно. Една роза. Няма да пробваме или просто, или дори нищо не... Казахте ли си нещо след розата? Какво беше? Ние нищо не видяхме. Видяхме даване на една роза и след това изведнъж ми той Виктор не е с Виктория. След като, нали, камерите спряха, Виктор ми обясни всъщност защо си взел решение да не ми подарява пръстене. Аз казах, естествено, нали, това е правилно, което си направил, защото той каза, нали, нормалните неща, които същото аз бих казала, че още не можа, нали, да ме опознае достатъчно и че би искал, нали, да се опознаем още повече в реалния живот, но на това аз му отговорих, че всъщност не усетих и нещо не пламна и може би няма смисъл, защото не смятам, че нещо може да се промени от това, което се случи тук, в реалния живот, и той каза, ако евентуално си размислиш, нали, обадим се, и това беше. А ако да си представим следната ситуация, че ти го срещаш в реалния живот, без да го познаваш от предаването, би ли му обърнала внимание, с
Спрямо зависи... характера, спрямо самия него като човек. Отново, нали, това си вече реален живот и ние виждаме, нали, как човек се държи в едни ситуации от живота. И зависи, примерно, дори мястото, нали, как би се запознал с мен, какво би ми казал, много зависи. Има мъже, даже от моето окръжение, които не правят първи стъпки, което за мен се е супер странно. И те казват, о, не, аз не мога, аз чакам жената да дойде при мен. Викам, абсурд, викам аз, ако примерно те харесвам, никога няма да дойде при тебе. Нали, може нещо така да направя, нали, там с погледи, нещо, но няма как да дойде при тебе да кажа здравей. Нали, това не е моята роля някак си. При положение, че може би вече, нали, много хора няма да се съгласят с мен, но аз все още съм на това мнение. И не знам как Виктор би го постъпил, нали? Дали би сам направил първа крачка, съответно е много трудно така хипотетически, нали, да се каже, пак зависи. Защото един човек, колкото ти харесва, ако направя нещо, което не е в твоето разбиране, нали, просто, нали, зачертаваш го и това е. Разочарова ли те той с нещо? Ами, по-скоро не ме разочарова. Там, как когато, нали, беше на интервюто, просто казва, че може би изгрешил, нали, с избора. Смятам, че това не е много, нали, мъжествено, така да кажеш. Да. Каквото е да си направил, винаги трябва, нали, до последно да кажеш, да, това беше мой избор, аз бих казал, нали, неговото място, аз си го приемам, така съм преценил на този момент, така било правилно, нали, на този етап за мен, това е. А не да кажеш, оф, сега вече погледнах, нали, по телевизора, всъщност нещата бяха... Не изглеждаше много добре. Да, не изглеждаше много добре. Еми, май сгреших. Не е това, нали, по-добре кажи, това е моето мнение, така съм си преценил. Да. И това е. Повече а ти какво мислиш, ако Алекс беше останала все пак до края, до финала? Смяташ ли, че тя щеше да победи или... Както казва и самия Виктор, нали, на стена и не може да знаем какво точно се случи. Същото мога да кажа, нали, аз, че не се знае. Може и да, може и не. Според мен 50 на 50. Един Виктор знае. Той Виктор не знае всъщност. Нали, говорихме с него и той каза, всъщност трудно беше, но когато Алекс се тръгна, му стана една идея по-лесно, защото явно, нали, по-скоро изборът му беше между мен и нея, но когато тя си отпадна, той каза ми, вие сте ми казвали, вика, много пъти, че, нали, нещо не е наред там и то само по себе си се случи, нали, че тя се тръгна и всъщност той се едно се отърва от един труден избор и му стана много лесно. Ами, след предаването, почти веднага след това, вече се завъртя новината, че всъщност той още преди да отиде там, вече е имал така... известни отношения с Мария. Какво е мнението ти за цялата ситуация? Ами, честно да ти кажа, аз не знам. Тоест, нали, чувала съм такива клюки, ако може да се каже, само той и Мария знаят. Със сигурност, нали, се познавали, но дали са били в отношения или не, или са били като приятели, или може би нещо пробвали, но не са били официални гаджета, не го изключвам. Нали, абсолютно е нормално двамата човека 10 години да се познават и изведнъж да станат гаджета. Така че, може би да не ни е лъгал, че е сам, може би просто имал като, примерно, винаги, нали, една жена може да има няколко ухажори или как се казва, нали, обожатели, но това не означава, че тя е заета или тя е обвързана. Просто има хора, които, примерно, проявяват внимание към нея или с който тя веднъж би могла да излезе на вечеря, просто, нали, да се запознае с човека и после се влиза в предаването и не си обвързана. Така че за Виктор би могла да кажа същото. Това, че той веднъж след два пъти излизал, нали, пробвал с Мария и после си взял решение все пак да замине за предаването, нищо не означава. Ами, тъй като някои от участничките споделиха едва ли не, че се чувстват излъгани, предадени, заблудени и за това. Нормално е, защото да, нали, какво вече, каквото и да излезе, на нас ще ни е много по-лесно, нали, да обвиним някой друг, ще кажем, ето защо. Сега вече на никой не може да му вярва, защото всеки се изкривил вече през своята призма нещата и така. Така е. За всеки от вас обаче, всяка една от момичетата, както и за Виктор, разбира се, съвъртяха доста слухове, особено около любовния ви живот. Значи Люси беше бременна, след това не беше бременна, да, сега не знам. Беше бременна. Люси ли? Да. Около нея беше с бременността. Ай, Денис, и тя беше бременна. Ай, Денис, и Венета, да. И Благовеста, да. Всеки, много който бременни. Коремче си е пусна. Да. Ти не беше бременна. Не бях. Не беше бременна, но пък около теб имаше любовни афери. Много.
сега има ли любовна афера или няма, за да знаем ние Вики Капитонова има ли гадже или не. Този мъж бил, онзи мъж бил, тук те снимали с този, пък там с този. Аз вече така прецених, че по-добре да ни коментирам тази тема и да ни казвам със сигурност какво е, какво да не е, защото каквото и да кажа, всеки си го отново, нали, го изкривява по своя си начин, затова просто ще кажа, не се знае, не се знае. Не, просто ми стана много смешно, защото излезе пък някаква снимка, отражението на някакъв мъж, да. Някаква маса и вече това бил мъжът. Ами аз съм си в шок. Какви са шпиони обаче? Шпиони са просто комично. Той, аз вече започвам така, примерно да обръщам внимание. Това са чисто човешко любопитство, нали, нормални неща, така че, но да, те са интересни. Там в отражение, викам, случайен сервитьор да беше така направил. Нали? Това вече ми е гадже. Да. Не, аз смятам, че може би един ден, когато вече имам, нали, на 100% сигурна връзка от към това, че от този човек, нали, ще раждам деца и така нататък, ще поговоря с него, естествено с неговото позволение, ще споделя. Но до тогава не виждам смисъл, защото не искам тези драми, защото виждам около други хора какви драми стават. И то, нали, пак с сериозни връзки. Обаче, но хората нещо, тя се разделила с този, после си хванала ония, после пак се раздели с този. Разбор на живота се прави от всякъде. Да, и не спира да се коментира. Не знам, аз това не искам. Ми по-добре нищо да не казвам, по никакъв начин, нали, да ни давам храната за размисъл на хората. Не коментираме това. Може би за това време съм сменила вече не знам колко, пък може и да, въобще да не съм нямала, или пък да съм имала един, или пък две паралелни връзки, за това не казвам, за да не разбере един или другия, нали? 100 000 варианти може да се... Има. Да, но за това викам... Значи все пак, това е твой начин да се справиш с слуховете, а как ти влияе негативизма все пак? Малко или много, той беше неизбежен след това предаване. Да, обаче не за първи път, нали, покрай Мастършеф също имаше хейт, нали, в моят адрес, така че съм била подготвена до някаква степен, нали, не че съм и така от нищото, а то градивно при мен. Обаче дано повече да няма повече от хейт, защото да, беше много, но то, нали, с Инстаграма, дето ми го спряха. Всъщност, може би това ме спаси до някаква степен, защото, нали, точно буквално следващия ден след епизода, той е най-страшният епизод, бруталния, ме спряха Инстаграм и си викам, може би за добро, защото просто те нямаше къде да го пишат целият този хейт. По всякакви такива фейсбуки, по други страници, аз не влизам нарочно, нали, не гледам. Първо, че нямам време, второ, защо аз сама да ходя някъде и да се цапам, нали? Да. Не искам. Приготвили сме ти тук една малка игра. Да направим една пауза, забавна пауза. Да. Така, това са едни лищчета късметчета и на всяко, така с всяко едно ще те предизвикваме да ни разкажеш определена история, свързана с това, което пише на лищчето. Добре. Да. Така че започвай да видим кое е най-пикантното от тях. Пикантна ли са? Най-близък приятел. Да. Това женски или мъжки род? Ами, приятел в приятел, а не гадже, мъж, нали... Но може любовник. Да е приятелка. Може да е приятелка, може и да е приятел. Дали е мъж или жена, нали, който е най-близкият така приятел-приятелка да. В живота? Ми, най-добрата ми приятелка, Анастасия, която точно в момента е бременна, не я смятам, нали, за най-близката, защото тя ми е като една доведена сестра буквално. С нея сме от 12-13 годишна възраст. Тя също е от същия град, от който съм аз. Само че аз заминах, нали, заради това, че завърших по-рано училище с една година по-рано и тя през тази година се подготви, нали, накара там родителите, нали, по всякакъв начин да я помогнат и дойде също тука. И ние сме наистина вече колко години заедно, едно такова много-много сериозно приятелство и смятам, че то приятелство ще продължи просто до края на живота. Чакам с нетърпение бебито ѝ. Даже, нали, смятам, че по някакъв начин, не че аз искам, нали, наистина може би още не чувствам готова, но смятам, че това малко ще ми запълни тази, нали, дупката в сърцето или в душата, че ще имаме нещо малко такова, защото то ще ми е кръщелник. Кръщелник? Да. Аз ще съм всичка, нали? И кака, и леля, и кръстница, и всичко.
и много чакам. Добре, продължавай с листчетата, да видим сега на какво ще се натъкнеш. Най-вълнуващо пътуване. Добре, първото нещо, което просто ми... А, то всъщност са две вече, за които се сетих. Едното е на 15 години като бях, родителите ми пратиха в Майами да уча английски език. Това беше организирано такова, нали, пътуване с там куратори, не знам си какво. Учех в езикова такава школа. И беше много интересно, защото бях, нали, на 15 и то в Майами. И да, за първи, нали, за сега, за последен път бях там. Жалко ми е, че, нали, тогава бях на 15, защото в Майами, нали, всичко си от 21, най-интересните места, най-интересните неща. И така. Като диабетик сладкарница. Точно, точно, точно. И много малко неща помня, нали, по снимките помня, но съм се разхождала там, беше интересно, нали, такъв един много вълнуващ опит. И второто си моето моделско пътуване до Индонезия, от който в крайна сметка избягах, заради това, че, нали, усетих вече като застрашение, заплаха за живота, нещо такова. Там станаха едни ситуации с колежките ми, че те всъщност решиха, че моделската работа не им стига и решиха, нали, по друг начин да изкарват пари. И това бе, в Индонезия май 5 години затвор дават за подобни неща. И аз сега сега пак да не помислят и за мен. То няма как да докажеш, нали? Да. Или да си правил, или да не си правил. Ние буквално я хванаха, защото човека, нали, който се едно я поръчал, е бил такова лице, нали? Аха, подставно лице. Подставно лице, да. Съответно, само за нея се знаеш със сигурност, но те бяха дължи, нали, да проверят всички. Аз викам, край, заминавам. Викам, тук няма как да стане. И така. Имала си интересна ситуация. Много, много интересно. Най-тежка раздяла. Еми, същата е, нали, тази, която съм споменавала в Ергенът. На този етап, нали, за мен ми беше най-тежката, защото от този човек, с който съм била, така да си кажем, съм получила най-много подкрепа, най-много мотивация. Ми стана всичко буквално, нали, защото, нали, съм сама тук, да, без мама, без тати, без сестри. Той ми беше всичко, наистина, и мама, и тати, и приятелки, и братче. И беше трудно, нали, самото осъзнание, че може да не можеш повече да се обърнеш към този човек. И... Но в крайна сметка, нали, както вече споменах, всъщност се поддържаме отношения и вече не е толкова тежко. Е, понякога всяко зло за добро. Да, да, ще видим в последствие, нали, какво ще стане. Но да, о, първа целувка. Първата целувка ми беше в скейт парка в моят роден град с едно момче, което също караше скейт. Отидохме там в гората над скейт парка и се целунахме за едно дърво. А после той ми счупе сърцето, защото се харесал моята приятелка една. И се отказал от мен, вика, нахалник какъв. Само целувката е смъртна. Като детско в теб. Да, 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 между другото. Абсолютно, в тия детски години това, да, и аз викам, са много неприятни. Не мога, нали, да показвам слабост. Да, направи ми камък. Той е човек. Първият път. Първият път ми беше пак, нали, в Чебоксари, почти преди да замина за България. Си викам да свърши тази работа и да си пътувам спокойно, повече да не го мисля. И беше с... Народна подруга. Да, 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 викам, по-добре е така да стане, отколкото после пак, нали, 2-3 години там да чакам с този човек. Той беше с 2 години по-голям от мен само. Беше много такъв, нали, първата ми такава голяма любов. Много грижовен отново. Този човек е единственият човек, който ми е подарявал толкова големи букети цветя. Той ми е подарил за рожден ден 101 роза и едно такова пликче с всякакви супер такива яки козметики, и там бяха на Живенши. Аз бях на 16 години и си викам, мере, какви готини подаръци, не знам си какво, подаръци. Там явно дойде това. Ето този човек е виновен, да. Той е виновен. Да, той ми е качил, как се казва, летвата ли, стандарта. И да, имаше възможност тогава. А той на каква възраст беше? 18. Той е на 18, аз бях на 16 и даже си мислехме заедно тук да дойдем да учим, но в последствие нещо, той се отказа. Нали, родителите му казаха, всъщност, нали, разбираме твоето голяма любов към Виктория, но ние си имаме други планове за тебе, те имат семейен бизнес и те искаха той да се учи в Русия и се разделихме за това, че аз заминах. Да. И така,
Той, между другото, вече има жена и дете. Много съм щастлива за него. Забавна случка с приятел. Забавна случка. Винаги ми е сложно да се спомня някакви конкретни такива истории. Добре. Пак ще говоря за най-добрата ми приятелка. И тази история май съм я споменавала някъде. Като бяхме на по 15 години и тогава всъщност бях в отношение с този първият ми приятел, много ни се искаше да ходим по дискотеки. Той вече ходеше по дискотеки и ни канеше. И ние на компютъра, значи в паспортите си, направихме копии и променихме цифрите. Тоест вместо 9-4 направихме 9-1. Да. И се гримирахме много тежко, такъв един много тежък грим. И като влизахме в дискотека, викаме, нали, паспорт, викаме, ние не носим паспорти, защото, нали, се напиваме и може да ги загубим, затова носим, нали, копия на паспорта. Те викат, добре, няма проблем. И първата няколко месеца там минаваше, после те вече разбраха, че не минават и после ние променяхме вече на 9-2, нали, после на 9-3, не знам се какво. И най-накрая дойде момента вече... вече няма нужда. Аз вече се преместих тука и тука нямаше проблем. И тука също имам една забавна случка, обаче то не беше с... Не беше с нея, с същата момиче. Сама бях. И с това, нали, приятеля ми тука, с който бях в отношение в Благоевград, на дискотека също ходихме и трябваше да дойдат някакви полицаи. Те ми криха под диджейската такова масичка, за да не ме намерят, че съм, нали, под 18 години. Това беше забавно също. Май всеки е имал такива случки по клубовете, със сигурност, по заведенията. Да. Си по-малък там. Най-неадекватно предложение за партньорство. Това е за работа ли става въпрос? Не е нужно да споменаваш имена, брата, да. Просто какво са ти предложили. Неадекватно. Трябва да се сетя. Отдавна не съм получавала неадекватни, да ви кажа честно. Но със сигурност е имала нещо. Колкото да е неадекватно, веднъж, нали, една жена ми беше писала, че има някакъв магазин, нали, за секс играчки. За някой е адекватно, защото, примерно, Денис рекламира. Да. За мен по-скоро не. Но за другото такова не мога да се сетя. Ако се сетя в последствие, ще ви кажа, но... Казваш полезен българ си, но не е чак толкова. Да, не е чак толкова. Не знам, смятам, че може би моята аудитория някакси не ми отива. Нали, има хора, на които им отива да рекламират определени неща, на мен не смятам, че ще го разберат хората. По-добре да си рекламирам, когато си рекламирам, това е. Да не се рискува. Да не предизвиквам. Любим филм? Аз въобще не гледам филми. Преди няколко дни погледнах един филм и този филм беше, нали, сигурно един филм за тази година. Така че за любим... А може и сериал пък. Много гледат сериали сега. Или? И сериали не гледам. Това, което, нали, на мен направи впечатление... Никакви романтични комедии, Вики. Никакви. Изобщо. Мислиш? Никаква класика. Със сигурност съм гледала, но не мога да кажа, че е любим. Просто мога да кажа, примерно, че на мен ми хареса филма там, дето той е за Шоушенка. The Shawshank Redemption. Той си има и топ 1 филм в света. Хареса ми сериалът за дето те грабят банката ти, испанци. La Casa de Papel. Някакви такива неща. Не, романтични работи. По тази част. Добре. Най-трогваща ситуация. Трогваща ситуация. Също няма да се сети сега веднага. Нямала съм такива някакви ситуации да кажа, о, той човек, например, си откъснал последното от сърцето си. Трябва да помисля. Ни разказа, между другото, нещо така, което не е много е трогнало от твоя страна. Закуската? Да. Закуската за нея така беше нещо много, много запомнящо се и мило. Това ни сподели като така един много хубав момент, приятелски. Толкова е сладко. Да, аз си го спомням. За мен по-трогващо такова било. Няма да мога да се сети, сигурно. Ами той има много малки моменти, които... Да, просто аз някак си примерно, нали, както ви по-рано питахте за някакви качества, докато не ми насочиш към нещо, аз няма да се сетя точно. Да. Аз искам да разкажа на някакво такова мило, обаче пак ми идва една ситуация, която съм май споделяла вече някъде. Имах един...
обожател в Чебоксаря, точно преди да замина, нали, за щатите там, за Майами. Да. И той беше също малък, нали, като мен, може би пак с 2-3 години по-голям. Но аз едно бях на 15, той беше на 17-18 години и преди да замина, той нали, пожела да си видим. И ми каза, че ето аз заминавам и иска да ми подари нещо, нали, което да ме, нали, да ме подсеща седно за него, да си го спомням. И ми подари една така тъничка златна гривничка с В, буква В, защото нали съм Виктория, а той беше Ваня, Иван. Mm-hmm. И седно, ето Виктория, Ваня. И беше много мил, защото аз разбирах на този момент, че нали, това си пак скъп подарък, това си чисто злато, нали, със сигурност струва не по-малко там, да кажем, от 100-200 лева, което за тогава бяха наистина много, нали, такива, примерно при положение, че ти примерно печелиш 400 лева, да дадеш на подарък 100 или 150 лева си много. И това много ме трогна, защото разбира, че също човек го прави, нали, от сърце и така наистина, защото... И е вложил мисъл, точно и мисъл, да, избирал, а не просто ето ти нещо. Да. И може би това се сещам за сега. Добре. Почти приключихме. Неудобна ситуация и излагация. Целият ми престой в ергената излагация. Сега с усмивка, абсолютно с усмивка ли го гледаш така вече? Ми да, аз го гледам с усмивка, защото нали съм погледнала вече, съм се взела полуки, някои хора все още нали си гледат така едно. Но да, като цяло нали, цялото моето представяне в ергенът си е излагация. И просто следващия път ще мисля аз, а не просто ще действам, нали, както на мен да си действа и да казвам каквото ми се казва, защото съм смятала тогава, че това си е топ качество, нали, да, без да имаш цетка на устата и да казваш каквото ти дойде, но явно не. Явно какво беше скорпионския характер? Скорпионския характер, да, и просто липса на тотален филтър. И да, може би нали сега разбирам, че някои неща наистина засягат някакви хора. Примерно това с там по националност, дето съм казала, което аз не съм влагала нали, мисъл да обидя по националност, но то всъщност се оказа, че съм обидела по националност, понеже знам вече, че нали, така не се говори. Научила съм си го по най-лошия начин, по най-трудния начин, но понеже знам, нали, за бъдеще да ме предпазят нещо по-сериозно. Знае ли какво може да се случи? Както се казва, но да, излагация и неудобни ситуации са си там. За други такива, сега няма да се сетя точно. Не си се пребивала публично, не си падала някъде, не, примерно. Не, нито съм се цапала с нещо, нали, нито някаква птица ми на главата. Няма такива неща. Няма. Това си е най-неудобната и ситуация, излагация, цялото ми това. Най-странната храна, която си опитвала. Ами не знам доколкото е странно това дуриан в Индонезия, дето мирише. Ага, да. Е много странно, защото после, примерно, ръцете така ги усещаш, ти мирише като на пилешко. Обаче, когато минаваш просто покрай тях, ти мирише на много такова едно развалено като буклуцки коши. Като го ядеш е много вкусно. Сега няма да се сетя на какво точно какъв вкус беше, но беше много вкусно и такъв един интересен плод. Само там съм го пробвала, да, но е странна работа. Действително, аз съм пробвала подобен плод, понеже имах едни приятели от чужбина и им носеха разни неща. Нещо от сорта на дървесен хляб или хляб на дърво, така го превеждаха и беше подобен на този, но не миришеше така силно. Та, ми е любопитно да го видя този. Никога не съм се докосвала до това. Пожелавам ти го. Пожелавам ти. Просто миналия път предишната ни гостенка ни разказа, че е опитвала крокодилско. И едни такива много интересни шишчета е виждала с скорпиончета, между другото, но тях не се е осмелила. Ти би ли се осмелила да хапнеш не, нещо такова? Не, аз не виждам смисъл. Въпреки скорпионския характер. Въпреки скорпионския характер, да, не виждам смисъл, да ям себе си. Така. Да, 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 точно. По-добре не. По-добре не. Аз съм си по стандартните неща. Сега пак имаше участие в един реалити формат. Разкажи ни за там как се случиха нещата, колко време прекара в въпросната къща на инфуенсерите. Ами да, в къщата на инфуенсери не мога със сигурност да кажа нали, колко време изкарах, защото там пак си на отпадване. Така че ако го гледате, ще разберете дали ще съм до финала или дали ще отпадна някъде по-рано. А всяка седмица ли има номиниране? Да. Или... Да.
номинации и какво друго беше? Имаше два пъти в седмица, че се тръгват, нали, хората. Ага. Май, петък и неделя. И да. Но, нали, то за вас няма значение петък и неделя, защото епизодите се излъчват от понеделник и четвъртък от 7 часа. Беше много готино. С хората, с които се запознах там, също всички са много готини. В началото, когато влязах, те викат: "Оф, ние бяхме малко притеснени, когато разбрахме, че ще влизаме в къща с тебе, защото ти нещо тук напоследък си много така брутална." Викам: "Спокойно." Те викат: "Нещо, даже въобще не си приличаш на себе си." Викам: "Защото това не точно съм себе си била там, нали? Все пак трябва да го разбирате." Те викат: "Да, ти си много пич." Викам: "Да, била съм такава." И общо взето съм останала с много добри впечатления. Нали, не съм правила нещо там нарочно, просто наистина пак бях себе си. Mm-hmm. И бях в много по-така отпусната обстановка. Нали, имах куче с мен, телефон, лаптоп и всичко, нали, комуникация. Не се чувстваше толкова притисната така. Въобще не, не. Да, имаше трудности там, естествено, но друг тип. Да. Нали, не от психически. А беше успяли, да, извинявай, някой успя ли те пък да разочарова? Не, там не. Всички а за теб беше ли странно, че Ева беше там, която все пак беше на другото предаване? Аз много се зарадвам. Всъщност аз още когато бяхме в Аргенът, знаех, че ще влизаме и в къщата на инфлуенсера, така че го очаквахме с нетърпение. Знаехме, че ето тук се сдобрихме, значи и там ще всичко ще е наред, нали? Никой друг не знаем, поне ще сме двечките, но всъщност така се случи, че всички много добре се разбирахме и беше много готино. А сега си спомням, че ти пусна едно стори от къщата и сподели, че ще имаш съвместна песен с една от участничките, която вече е ясно, че е. Да. А как върват нещата? Ами, да ти кажа честно, още не сме почнали да, нали, говорихме за това, но предвид всичките събития, които на мен ми се случиха, решихме малко така да забавим нещата. Може би на есен ще се върнем отново към този въпрос. На мен много ми се иска и смятам, че ако започна да се занимавам с това с Ева, примерно, нали, като първия ми песен ще е с Ева, може би ще станат, нали, добре нещата. А смяташ ли, че това ще бъде, нали, така еднократно нещо или би развила кариера от това? Ами, по принцип искам, нали, да пея. Ходила съм и на уроци и преди, нали, преди години съм се занимавала и в университета също съм взимала, как се казва, класове, да, по пеене. И бих искала да е нещо като паралелно, защото аз обичам, нали, различни неща да правя. Ще видим, нали, зависи дали ще е успешно или не, дали всъщност ще могат да стигна до това ниво, защото все още имам да практикувам, нали, не мога сега примерно да тръгна да пея. Още имаме много неща, които трябва, нали, да учим. То гласът се поставя, нали, диханията си учи, на мен много ми е трудно това, нали, да си уча да пея тук от диафрагмата, не знам се откъде е общо взето. А какво би пяла? Към кой жанр би се насочила? По-скоро нещо такова като руски стил. Даже си мисля да пия на руски. Нали, от съсева естествено ще трябва да е... А пък защо да не е на руски? Пък? Да, може винаги да направим. Винаги може има... песни. Да, абсолютно. Мисля, че ще е готино, защото всъщност по българските, нали, радио чуват се доста руски песни, защото пък аз да ни произвеждам руски песни тук. Поне няма да е със смешни и с руски акцент на български песни. Поне ще си руски. Ами може в процеса на пеенето да не се... Може, да. Ви ще видим. Ще видим. Но за сега мислех на руски да са песни. Очакваме неочакваното от теб. Добре. И така, за края на нашето интервю, кажи ни какво предстои. Нещо друго ни издай. Знаем, че със сигурност имаш хиляди неща около теб, постоянно се случва нещо, проекти. Знам, че почти нищо няма да ни издадеш, но все пак е така малко фърлин и тук е една сламчица. Мога да ти кажа нещо, не знам дали ще стане или не, но не мисля да приключвам с реалитета, но ако участвам в реалити, то няма да е българско. Няма да е в България. Ако в крайна сметка, нали, ще станат нещата, няма тук да се поместите телевизии. Значи, ще покорява и чужестранни да, сцени вече. Да, отивам вече натам, някъде. Да, да. Не би да си с Зори Джи в... В американското? Не, не, това си за Зори Джи си го оставяме за нея, си запазена марка. Добре, и сега чакаме от такова, от надписа обещано, че ще дойдеш при нас да кажеш, ако стане.
Естествено, че ще дойде. Обещано. Обещано. Първо при нас. Да, да, да. Разбрахме се. Добре, Вики, беше ни изключително приятно. И на мен. Пожелаваме ти нещата да се случат, така че да ни дойдеш отново на гости и да ни разкажеш вече къде да те гледаме. Дължна съм, да. И път ще доведеш и Оливия. Ще доведа. Да, тя с удоволствие ще дойде. Беше ни изключително приятно. Благодарим ти отново. Благодаря и аз. На вас, ако ви е харесал този разговор или останалите интервюта, сложете едно палче нагоре и се абонирайте за канала ни и до нови срещи!